Македонско ширто на песента Домакине, Дайчово хоро на песента Голяма сватба и Голяма сватба и Петрунино хоро на песента Цоне мило чедо и Чичовото дете. Песните, които ще чуете, са в изпълнение на пернишкия Славе и Милана Миланова, една много важна част от екипа на Master of the Dance. А сега да посрещнем на сцената трето ниво при 10-то основно училище и Милана Миланова. Ra